Започваме. Добре. Така, здравейте, прекрасни момичета и добре дошли в нашия втори курс, който правим съвместно с мастър Яшов, той и тя. Точно така. Здравейте от мен. Много се радваме, че сте тук. Извиняваме се отново, че така се случи, че не сме в Teams групата, сме тук в Viber. По всяко време, ако нещо има проблем, може да напишете. За какво ще говорим в днешния курс? Вие сте запознати, ще говорим за състоянието сигма. Когато вие разберете състоянието сигма, ще разберете как можете да бъдете изключение от правилото. Така. И след това ще минем през точките за мъжката и за женската енергия. След това ще поговорим за сигма качествата и след това за влиянието ни чрез гласа. Така, в предния курс говорихме за състояние сигма, именно за баланса между мъжката и женската енергия. Точно така. Представи си Марията. Да. Още става. Как ти е? Извинявай. Добре. Така, това, което искам да кажа е, че всеобщ факт е, че много често ние си представяме женската енергия на една жена, която е супер нежна, ефирна, красива, направена, върви по улицата, всички я гледат. За съжаление, много често такива жени, които външно изглеждат с много женска енергия, всъщност вътрешно с супер мъжка енергия. И когато една жена превключи в този режим, алфа режима, аз съм супер красива, чрез красотата си ще успея, чрез моята външен вид аз ще привлека мъж, той да ме закриля, чрез това моето женско изящество, искам такъв мъж чрез моята външна увивка, всъщност това е алфа режима. И другото нещо, което пък забелязвам, когато говоря с доста мои клиентки, жени, които типично са много еманципирани и тук е моята работа, аз съм самостоятелна, всичко правя сама, аз всъщност виждам една много женска енергия в тези жени, защото те наистина с цялото си същество копнеят и са готови за партньора. И те не са в този алфа режим, просто трябва да хвана някакъв мъж там, някакъв самец, който да дойде при мене и се получава много интересно нещо. Външният вид не кореспондира на външния, а сигма състоянието, когато ти си хем си алфа, заявяваш се алфа, а пък състояваш по бета начин. И това е интересното нещо, че толкова много виждаме толкова много красавици, направени, нали, женската енергия, това е да сме супер красиви, тук не говорим за неподдържане, тук говорим за това, че вече стана един модел масов, трябва да съм така, да съм нака, това да съм сложила, това ме прави женствена. А всъщност масово тези жени, мастера също сме си говорили с него, се чуете, защо са толкова обаятелни, а пък няма секс в тях. В смисъл, няма тази сексуална енергия и не мога да го усетя. А пък жени, които привидно тази жена не е нещо, което е стандарта, масовия стереотип, е жена, която е изключително сексуална и усещаш как вътре в нея тлее една много силна женска енергия. Привидно мъжка рана, а пък с много женска енергия. Или привидно супер обаятелна красавица, а пък страшно много мъжка енергия. И се получава точно това разминаване, че колкото по-еманципирани в кавички ставате, толкова повече се усеща у вас псевдомъжка енергия. А пък колкото повече се опитвате да бъдете супер женствени и така на сила трябва да бъда с тази женска енергия, толкова по-псевдоженска енергия се усеща. Идеята на сигма състоянието е вие да бъдете в баланс, мъжкото си и женското си начало да ви бъдат абсолютно в унисон. Така, в състояние сигма ти преливаш от бета до алфа. Когато твоят външен вид кореспондира на вътрешния ти свят, какво означава това нещо? Ти външно, като жена си уверена, чувствена, красива, с размах,
но вътре в себе си ти нямаш потребност да живееш през алфа, състоянието, което е егото. Вътре в себе си ти можеш да се отстояваш точно през сърцето, през бета качествата. И когато има този баланс между, и като казвам външен вид, не си представите само коса, мигли, гърди, говорим излъчването, осанката, общата осанка, когато тя не е в баланс с вашия вътрешен свят, това нещо се вижда. Вие сте невротични, вие сте депресирани, вие непрекъснато сте в някакви състояния, ту съм еуфорична, ту съм депресирана, ту имам тревожност. Когато се тревожите, не може да излезнете от това състояние. И забелязала съм, че за съжаление сигма е наистина много малък процент вече се забелязва. И не искам тук да бъркате, че по някакъв начин женските качества биват представени като мъжки или мъжките като женски. Не. Тук говорим чисто, че няма унисон в това, което вие представяте с това, което е отвътре. Ако направя някакъв паралел с астрологията, това е все едно, примерно ти си зодия Овен, обаче асцендентът ти е Козирог. Ти пред хората слагаш една социална маска на супер студен човек, на много затворен в себе си, обаче отвътре в теб гори един огън. За това говорим. Двете неща трябва да бъдат в унисон. Така, стигаме до тук какви са сигма качествата. И след малко давам думата и на мастер Яшо, да не ми се сърдат, че вземам думата като предния път. Така, сигма качествата. Сигма качествата, и предния път говорихме за тях, аз сега ще поговоря за едни други качества. Първото нещо, което е очевидна скрита истина. Това е да не приемаш нищо лично. Толкова много жени виждам, в които като им кажеш каквото и да е, то дори не е забележка, те веднага са в един боен режим. Това е режима на мъжката енергия. Аз съм готова да се отстоявам, готова съм веднага да се защита, веднага съм в режим, в който мисля, че ти искаш да ми минеш границата. Дори да подхвърлиш нещо на шега леко, то винаги бива приемано по някакъв личен и дълбок дискомфорт. Т.е. отново бива приемано през егото и бива приемано лично. Запомнете, че никой на тази земя под никаква форма не цели да ви наранява така умишлено, освен ако не е психопат, нарцисист, егоист и просто има някакво психическо заболяване. Никой адекватен човек няма да ви нарани умишлено. Всяко действие, което ти отчиташ като негативно от друг, всъщност това е неговото лично отношение към себе си. Ако някой мъж тебе, защото доста клиентки ми казват, той ме обижда, че съм грозна, че съм дебела, че съм тъпа, нараняваме, той това нещо всъщност е неговата представа за него си самия. Другото нещо, критиката. Критиката е нещо, което ние като сигма личности трябва да приемаме с широко отворени обятия от хора, които ние съзнателно сме избрали да бъдат в нашия кръг, било то нашия съпруг, нашият партньор. Все едно мастер Яшов сега да ме изкритикува нещо, което съм направила, аз трябва да приема тази критика. Това е човек, който аз съм избрала да работя с него. И съм забелязала как хем ти си избираш кръга от хора покрай теб, хем някой като ти каже една критика, която е градивна, жените влизат в това алфа състояние, в което почват да се борят отново. Почвам да се боря, почвам да споря като дървен философ. Не, сигма не приема критика от някакви външни там лица, които са абсолютно инсигнификантни, обаче приема критиката с отворени обятия от хората, които човек сам си е избрал. Точно това е баланса. Алфа е когато не ми пука за мнението на другите, обаче ми пука за хората, които аз избирам в моя живот. Това е сигма състоянието. И забелязвам, че затова се случват толкова много конфликти в семействата, в браковете, защото хората превключват на алфа състояние и мъже и жената. Всъщност ти не разбираш, че това е твой партньор, който трябва да се слушаш в него. Така. Сигма, отново повтарям, е тогава, когато, това е третото нещо, когато ти като жена заявяваш себе си по мъжкия начин. С мен това не работи или аз не ми хареса по този начин, обаче ти заявяваш това свое поведение, привидно мъжкото, чрез женските качества и чрез любов и с примери. Да речем, ако ти искаш да заявиш себе си пред, даваме една житейска ситуация, искаш да кажеш на съпруга ти, че примерно не ти се ходи този уикенд да празнуваш там с цялото семейство, с цялата рода,
Варианта, който е алфа, е директно кажеш, не ме занимавай, изморена съм, не ми се работи там, не ми се празнува с твоето семейство, не искам да се виждам с твоите роднини, това не е моето този път, заслужавам да си почина. Разбира се, че той ще се засегне. Сигма начинът е да кажеш, скъпи, много съм изморена, знаеш, че не съм човек, който не обича семейни събирания, обаче имам нужда наистина да си почина, окей ли си да отидем примерно за 1 час или за малко, прибираме се вкъщи, нека си направим нещо наше. Т.е. заявяваш своята граница, обаче отстояваш по женския начин. И това е баланса мъжка и женска енергия в нас. Външно е едното, няма нищо лошо външно да си вау и отвътре да си по-мек. Така, четвъртото нещо, което е много ключово, аз не ги слагам по степени, това е когато сигма човека успява да премести фокуса. Има случаи, в които нещата не вървят на добре. Даваме пример пресен. Преди точно 15 минути се прецака нашият лаптоп. Ние като Сигма личности си казахме, добре, сега може да си ядосваме, може да откачим, нека преместим фокуса някъде на друго устройство. И ето сега нещата вървят перфектно, връзката е перфектна. Но това е един елементарен малък пример. Това става въпрос и за генерални неща. Вие искате с кариера, семейство, брак, деца, секс, много, каквото там пожелаете. Няма го, защото вие сте вкопчени в това състояние алфа. Трябва да го има на всяка цена. Една жена, колкото и да е алфа, ако тя е тотално в алфа енергия, т.е. мъжката, няма да ти се получи. Затова Сигма, когато си кажеш, сега ще изместа фокуса, примерно ще си купа, ако няма мъж, ще си купа кученце или ще отида някъде на екскурзия или ще отида в някакъв музей, но просто когато много сещаш това напрежение, трябва просто малко да пуснеш топката на Вселената и тогава тя ще ти съдейства. И другото нещо, Сигма не е материалист. Сигма хората са скети. Това са хора, при които парите винаги е така просто идват, те дори да не искат, дори да стигнат до това, че няма откъде да дойдат, те просто си падат. Ако вие сте много сте материалисти, страшно много искате пари, искам да успявам, трябва да имам някаква огромна финансова възглавица, няма нищо лошо в това и ние имаме. Идеята е, че когато вие сте много стремени като жени в това да много пари да имам, много да съм успешна, много, пак минавате супер много в алфа състоянието. Хем трябва да имате вашите лични доходи, да бъдете финансово независими, но няма нищо лошо в това да проявявате и финансова зависимост от време на време, било то от вашия партньор. Не говоря тук родители, ако вече сте пълнолетни и така нататък. Трябва да се научите да имате финансова култура, но в никакъв случай да не бъдете точно тези жени, които са супер кариеристки. Когато една жена е супер кариеристка, поне аз забелязвам, ама наистина истинските кариеристки, няма и любов. Там няма баланс, там е много силна мъжката енергия. И ето тук правя вече препратката плавно към Астър Яшов за баланса, който е между ума и сексуалната енергия при жените. Защо така се получава, че тези жени, които имат супер успешни кариери, супер им върви, пари си взимат хубави, в любовта се нещо има и се не могат да намерят това, което търсят? Според мен, като цяло, аз от моя опит с клиентки, смятам, че те доста забравят за това нещо, което се нарича природа, изначалното. Аз за това съм фанал сексуалната култура като основа на личностното развитие и за мен това е основата. Без това нищо не може да се прави. Буквално, колкото и пари и коли да имаш и каквото и да имаш, казвам, защото работя с много богати дами, в повечето случаи, просто те вече са минали това с желанията, с това да имат, получили са доста неща и те самите казват, да, мислих си преди колко ще е хубаво, как страхотно ще се чувствам, когато съм с хубава кола, лъскаво жилище, обиколки, екскурзии и така нататък. Обаче далеч не е така, защото винаги любовта към себе си, работата с личната енергия, това никъде не се учи. Затова аз изградих моята система, за да не това, което в училище ни учат, а нещо, което е много по-стойностно, много по-качествено и където много трудно може да се открие, да се свърже, защото то не е толкова лесно на практика, изисква лични усилия. Не става просто да четеме и да бърбориме. От лайфовете ми 3 години, въобще много неща, забелязвам, че хората са много склонни да говорят. Това, че нещо можеш да го изговориш и го имаш като информация, като някакъв склад памет в
в подсъзнанието, не означава, че ти го ползваш. Защото аз мога да кажа, нали, примерно, разбираме ли как си да се построи къща и всичко, и аз мога да си го говоря всеки ден това, но никога не съм строил къща. Тоест, аз ако не построя къщата, това не означава, че аз, щом имам интелектуалното познание, го владея. Та при мен практиката е номер едно. И това, което каза Мартин, е интересни неща за Сигма, това, което е подготвила. Аз само искам да се върна на тези неща, които тя каза. Да не приемаш, нали, това ми е много интересно, нищо лично. Аз забелязвам, че в България хората са много комплексирани, и жените. Мислех си, че са само мъжете, но виждам, че много жени наистина реагират много остро при ситуации. Даже те ми споделят, после може да се ядосват, защото жените поне си признават. Примерно, не трябваше така да направя, или как си сбърках, или бях по-първична в дадена ситуация. Нали, от мъж това почти няма да го чуете, особено българин. Нали, по-склонни са жените да кажат, нали, трябваше така и така, как не го премислих, реагирах по-импулсивно и така нататък. Така че, за да може да се получи това нещо, да си мека, да си блага, да си приятна, на първо място за жената е да е удовлетворена сексуално. Независимо дали има партньор или не, трябва да може самостоятелно да се учат жените да работят. И понеже имаме проблем с мъжете в България, и това се вижда, защото моята идея беше да помогна главно на мъжете, защото, нали, чисто физиологически, нали, самата жена е по-добре устроена от мъжа, нали, вътрешно, по-лесно работи със своята сексуална енергия. И викам, ще помогна на мъжете и всичко ще е точно. Обаче практиката показва, че не е точно така. Нали, че и жените имат проблем, не познават телата си, не обръщат достатъчно внимание, не знаят как да работят въобще с сексуалната си енергия. Просто чисто механично се случват някакви неща, нали, нагон, всичко се върши и довиждане. Много ми е животинско. Аз съм, нали, така по-духовна личност, имам по-задълбочени идеи. И смятам, че това не е човешки свят, даже в някакви моменти ми пада и под животинско ниво. Просто съдейки това какво ми споделят, нали, жените от техния живот. Така че, за да може да приемате всичко, както сама ти каза, ние както реагирахме, въобще не се ядосаме, въобще няма никакви съвсем леко, нали, нищо, че вече примерно станало 16 и една и както и да е, нали. Въпросът е, че за да се научите да бъдете благи, добри, трябва да работите първо да сте успокоили хормоните си. Това е изключително важно. Много е важно да сте наистина задоволени. Не да не им обръщате внимание, защото и някои жени така правят, въпросните кариеристки. Нали, имам такива жени, които са, нали, много нахъсани, борбени. Аз така казвам, да, но на теб ти личи, че ти не си добре. Аз просто като погледна в очите и виждам, че тя е залезла. Казвам, ти не ти работи сексуалната енергия. И виждаш това нещо, ти го каза много хубаво с пример, а ти виждаш в очите на тези жени, че това са жени, които са с женска енергия и те се принудили да влязат до такава степен, са залитнали в алфа. Има жени, факт, те са много малко процент, алфа си е, мъжкарана си е, и трябва да си стои в тази енергия, мъжката си, те там си я бива нея. Но това е Жана Дарк, това са някакви светила в световен мащаб, които изобщо не говорим за средностатистическият човек, изобщо разбирате ме какво казвам. Тук говорим за изключението от правилото. Когато една жена е родена да бъде революционер, да бъде там Мата Хари, нещо, което е вау, извън планетарно. Ето точно това аз трябваше съгласна съм, че ти ги виждаш тези жени. То привидно е с мъжка енергия, а ти му усещаш вътре душичката, че тя страда. Абсолютно, да. Не говорим за обикновените жени, че това, което се казва, на 100% е така. Но, нали, трябва да се изнесат неща, които да са потребни за обикновените хора, нали, които си работят, искат да имат някаква, нали, добра среда, семейство, да бъдат обичани, нали, жените. Това е много важно. Най-важното е да бъдете обичани, но първо вие трябва да развиете любов към себе си, за да може това нещо да го излъчвате от вас. Защото в днешно време, повярвайте ми, повечето така мъже, като ги слушам в общуване, искат готова жена. Не искат да се хабат за нея, да я обучават. Аз, нали, съгласен съм също до някаква степен и затова сега напълвам много върху жените, за да ги подготвя повече. Да видим пак тогава какво ще се получи, дали ще могат да се изградат отново по-стабилни връзки, както е било, нали, нашите баби, дядовци и така нататък. Нали, да има, защото много бързо се приключват нещата, почти никой не търпи никой, защото вече има, нали, всеки, жените изкарват пари и мъжете, горе-долу всичко се движи от парите и от имането. Това е голям проблем. Не трябва от това да се движат. Нещата трябва да се движат от химия, от привличане, от това как се чувстват. Аз винаги съм го казал и винаги ще го казвам. В тишина, ето сега както аз и Марти седиме, трябва да се чувствате много добре в тишина с конкретния мъж.
преди да го изберете. Трябва да имате и вътрешна радост, удоволствие, когато мислите за него. Трябва да искате. В смисъл, наистина трябва да се случват нещата от чувства. Ако се случват от глава, от сметка, от това какво кара, какво си за работа, за деца, това не е добре. Знам, че жените по природа са по-практични, но ви гарантирам, че колкото и жени да се ожениха, аз познавам само по сметка, чисто, без нищо друго, всичко се провали в момента. И тези жени ходят по други мъже, спът с по-млади, правят някакви глупости, там само всичко се държи с мъже за парите. Не е добре това, не са щастливи, не са удовлетворени, не работи правилно. Затова, според мен, в новия свят, нали, това, което и темата, и това, което искам да кажа аз, най-вече, трябва жената да изгради самостоятелна енергия. Сама да започне да работи със себе си, да не е толкова зависима от мъжа, за да може да се подготви. И евентуално, когато един ден е вече по-готова, то се изрази със сигурност, ще свети аурата по различен начин, и в очите ще е погледа друг, и въобще като цяло ще привличате много по-стойностни мъже. Като цяло жените имате повече избор, но ако няма качество, то няма значение дали има много избор. Така че вие, нали, да не ставате жертва на това нещо. По-хубаво е да работите със себе си личностно наистина и да опитате по някакъв начин да се хармонизирате, да се задоволявате, да бъдете наистина много добре подплатени вътрешно и да бъдете спокойни. Естествеността е с мъж, разбира се, но в момента, казвам ви го честно, не разполагаме с добри мъже в България. Или ако имате, вече може би са жени, с деца, с добри семейства. Или са напуснали България. Да, много е зле положението, казвам ви го наистина, но за да не се отчаивате, аз, нали, благодаря на те обучения, които създадах, сексуалните, и с консултации, с методики, с медитации, с други неща, с четене, с писане, с анализи, с работа върху себе си, може да трансформирате много добре енергията, така че да се справите с тази ситуация. И да хванете точно чрез нашето обучение, когато вие сте били при нас, ние ви показваме пътя, който вие трябва да извървите. Ние не можем да го извървим вместо вас, но вие, извървявайки този път към личната вътрешна трансформация, без значение колко е ограничен или колко е мащабен избора, за вас винаги ще идват партньори. Абсолютно винаги. Когато вие сте в това състояние сигма, което ние непрекъснато, вече имам чувство, че като някаква пропаганда стана нашето с сигма, тогава за те винаги ще има партньор. Ама винаги ще има, и то не просто партньор, качествен партньор. Качествени хора в твоето обкръжение, качествени приятели, качествени колеги, защото ти самия си балансиран, мъжката и женската ти енергия е балансирана, горе при жената ума и долу, и отдолу са в унисон. Тогава няма как при тебе да дойдат нестойностни хора. Поне аз това съм го виждала по себе си и от личен опит, вероятно, нали, ти няма някой, който се е родил съвършен, балансирал и ян. Дори монасите в Тибет си балансират енергията, сигурно и те излизат от баланса понякога. Но това е да се стремите ежедневно да бъдете в този потока на сигма. И сигма е не само баланса между мъжката и женската енергия. Аз го наричам също, тези, които са работили с мен, знаят баланса между мъжката енергия, искам, и женската, нуждая се. Много хора са дезбалансирани и това, което искат, ама страшно много го искат, те, да речем, са на 50 години, цял живот искам да имам кариера, искам. Обаче я нямам. Значи ти не си се нуждаел толкова от това нещо, за да го нямаш при тебе. Или си мислиш, искам мъж, деца, искам семейство, искам брак, той да ме обича. И веднъж ти го получаваш това нещо и си даваш сметка, аз не се нуждая, аз искам да бъда някакъв пионер, да ходя, примерно, по планините, да ходя да помагам на деца, да помагам на хора в нужда. И защото се оказа, че аз не съм семейният тип. Искам много често бива пораждано от общата парадигма, от стигмата на обществото, какво трябва да се иска. А това, от какво се нуждае, е нещо, което всеки един от вас трябва да остане насаме със себе си. И когато вие откриете баланса между искам и нуждая се, това го говорих аз между в предният ми курс, тогава вие стигате до сигма без абсолютно никакъв проблем. Абсолютно баланса идва в живота ви. Искам често са приоритетите ни в живота, но ако не се нуждаем от тях, ние няма да ги получим. И Вселената ти дава, запомнете, това, от което се нуждаеш, а не това, което искаш.
Ако прекалено много искаш нещо, значи си в алфа енергията. Ако пък прекалено много станеш слаб, нуждаеш се до жертвата, ти вече минаваш даже не и бета, ти вече минаваш в гама и надолу по-ниските вибрации. Двете неща трябва да са баланс. И не винаги иска и ще ти се даде. Аз много не го обичам малко този лайф мотив, иска и ще ти се даде. Искай, защото имаш нужда и ще ти се даде. Точно, да. Така. Добре, ти нещо искаш, мисля, че да добавиш. Аз само да добавя за Да. сигмата, това, че наистина абсолютно съм съгласен, по-скоро не може да се ражда на алфа и бета, но със силно сигма никой не се ражда. Аз не вярвам. Абсолютно. Всичко това е труд и се изгражда. Това е много важно да се разбере, защото самите енергии работят, мъжката и женската. Няма как. Те са постоянно движение. И ние е постоянно движение. Въпросът е ние самите за себе си да се пригодиме. По принцип ума работи на определена чистота. Това е много важно. А душата работи на вибрации. Винаги чистотата на ума показва определена вибрация. Затова като се срещаме с някой, аз винаги гледам, примерно, да допусна някакви клиентки и така нататък, гледам каква е като цяло нейната вибрация. Защото ако тя не ми е окей, аз не бих работил с нея. Тоест тя трябва да ми е изключително положителна. Ако ми е негативна, аз не се занимавам. Защото значи на нея правилно ни работи мозъка, подсъзнанието я ръководи и изцяло негативна. Има доста такива жени, повярвайте ми, аз пък като мъж да го кажа. И така речите енергийни вампири. И примерно аз не ми е окей да работя с такива хора. И ето този човек не желая никога да се променя. Той никога не иска да се променя. Че тази жена съм пробвал с много, имал съм много богат опит. И ви казвам просто, не желаят да се променят. Значи те са интелигентни, разбират, но винаги изкушението да ти откраднат енергията е много по-силно и винаги побеждава и никога не се поправят. Та ето това пак е вид нарушение. Значи тази дама въпросната не иска да влезне в този сигма вариант. Т.е. да овладее това нещо, да разбере, че това нещо може да се промени, просто ще й коства доста усилия. Защото пък аз вярвам, че има родени такива жени по природа, които просто така функционират, но аз вярвам също така и че с доста усилия и желания те могат да се променят. Просто те не искат да полагат усилия. Така че със сигурност сигма е нещо, което трябва да се полагат наистина всекидневни усилия. Няма начин. Самото ни подсъзнание, то ни е една информация, която ни е вградена. Детска градина, училище, определени модели, какво трябва да правим, как да мислим и така нататък. Това обаче не сте вие самите. Няма нищо общо с вас. Това е просто така наречената матрица. Това нещо е изкуствено, това е измама. Няма абсолютно нищо общо с вас. Тоест, преди да започнете да се опознавате, вие никога не сте съществували. Съществуването не означава просто движа се, говоря, ям, спа, еди какво си, аз съм еди кой си. Не, няма нищо общо. Повярвайте ми. Съществуването означава наистина да започнете да се самонаблюдавате. Тогава започвате да се събуждате, да изпитвате и самокритика. Много е важно. Значи, като питам някой, греши ли си някой в живота и той ми каже, че не, този човек никога няма да се събуди за мен. Защото няма такъв човек, който да не може да си открие грешки. Номер едно е да разберете какво грешите в живота си. Всичко, анализирайте. Винаги дамите ги карам. Ама те мъжете са такива... Викам, чакай. Сега ви дам само пример, за да разберете. Добре, би ли ми казала, примерно, ти последно кога сбърка в душата? Аз? Никога? Как? Глупости. Те мъжете са рогати, гадни, не знам си какво, не знам как се държат, едно цвете не са ми подарили, не знам си... Добре, ама смисъл буквално е така, както ми го изигравам с това вътрешно отношение. Тоест тя вече натрупва някакъв негатив и започва да вярва, че мъжете са отвратителни. Да, мъжете са отвратителни, но много хубаво е, че в България пък много лесно могат да се манипулират мъжете, защото са първични, аз пък да ви кажа. И аз обучавам много жени как да ги манипулират и си играем с тях и те вече започват да ни служат и е идеално. Така че всеки плюс има минус и всеки минус има плюс. Има жени, които не им харесват тези игри на манипулации, си ядосват, че мъжът не е достатъчно мъжкар, що може да бъде изманипулиран от една жена. Ето и това го има като спор, на мен идват и ми спорят и по тази тема. И аз казвам, че има... забелязвам как жените, които не казвам нищо за вас, нали? По принцип, нямат енергия, това вече ще минем в другата точка, и нямат окей отношения с партньорите, точно защото или задълбават в той за мен е хипер псевдо себепознание. Те си мислят, че тук страшно много вече са научили, че страшно много практики са научили, че страшно много вече знаят. И реално нищо не вършат от всички тези неща, които имат като култивирана информация в мозъка. Или другото, притесняват се, че тези знания, които ги имат,
които са женски хитрости, които са как да научиш мъжа си, това не е окей да го правя, защото щом аз го уча този мъж на нещо, това не е нормално. Той трябва да дойде готов научен. Няма как той да дойде готов научен при тебе. Затова съм абсолютно окей. И тук не говорим за манипулация, нали, черна манипулация и хитрости. Тук говорим за едно нежно женско въздействие. Точно. И дори мъжа да знае, че ти му въртиш някакви игрички номера, на него му харесва и дори би предпочел да си каже, примерно, както примерно мъжка, аз знам, че ти там ми въртиш някакви неща, ама мен ми е добре, прави си ги. Тоест те да са окей. А не вие да се притеснявате, мъжца, няма нищо лошо в това да има игри в любовта, да има лека така хитрост, да има нещо. Те го знаят мъжете, те енергийно го усещат, че вие си играете и че вие правите нещо. Не си мислете, че не го усещат. Много добре си го усещат и им е абсолютно окей с това. Но не дейте да залитате в другата крайност. Аз тук сме си отбелязали, че за да имаш винаги енергия, никога не трябва да изпадаш в рутината, за която казах, нали, ставам, спя, работя, прибирам се, ям, пия, пуша. Да, или в другата крайност, т.е. другата крайност пък вече това е хиперсебепознаване, то са книги, то са курсове, няма нищо лошо. Но някакси забелязвам как стига до... Те просто побъркват. Точно така, да. Побъркват се. И тогава всичките тези знания, които имаш в теб, те стават една огромна теория, главата става като един такъв огромен балон, горе е пълно, долу е празно и то затова не работи. Затова няма сигма там. Точно така, точно така. Аз това ми прави впечатление, че и жените дори не знаят какъв мъж търсят, честно ви казвам. Аз си правя такива много експерименти по време на консултация. Казвам, добре, нека ще кажа, миличка, я ми напиши 10 неща, които критерии за мъжа, като сега условията е следното. От тия 10, 70% са 100%, които ти няма как да мърнеш. Другите 3, т.е. 3 нали, възможности, са неща, които можеш да отстъпиш тези 30%. Mm-hmm. Пишат го това. Минава известно време, това е трик, аз съм си го измислил. След 3-4 консултации, тя вече е забравила, защото аз знам, че хората не помнят. След това и казвам, я напиши 10 неща, които ти можеш да дадеш на мъжа и кои са ти най-силните неща, които можеш да дадеш на мъжа и да предложиш. Пише тя. Правим сравнителен анализ, тя въобще вече е забравя, при което винаги жените се размазват от смях. Ма такова смеене започва, че не е истина. Защото никога не съм видял жена, която да има нещо общо между това, което иска, между това, което може да даде. И казвам, ето, виждаш ли, проблемът ти е тук. Абсолютно. Затова никога мъжа не идва този, който искаш и си неудовлетворен. Защото нямаш какво да му дадеш, ти мислиш, че имаш какво да му дадеш, обаче ти в действителност нямаш. Тоест, това, което ти мислиш, не кореспондира на това, което е реалността. И съм забелязала жени при мен, които искам, нали, класен, стойностен, даже тази дума класен вече е много паразитна, успешен, дързък, с размах, да е мъжкар, да е на място. И аз казвам, ти трябва да имаш колосална енергия за такъв мъж. Ама колосална. Това означава, ти не мога да ми спиш селата неделя 10 часа. Не може у вас, като вляза и да припадна, нали, от какво и как изглежда. Трябва да си дисциплинирана, всичко да ти е чисто, външният ти вид да ти е външен вид, лице, кожа, тяло, интелект, всичко трябва да е 10 от 10, ако ти искаш този мъж. И трябва наистина да си честна пред себе си. Мога ли аз това нещо да го предложа или не мога да го предложа? Ако не мога да го предложа, тогава какво съм, никой не искам да обиждам. Но къде съм тръгнала аз? Това е все едно, искам брат Пит, обаче аз съм Леля Гинка от 5 етаж. Няма как да стане. И аз, когато видя такива жени, с които работя, не знам и на те предполагам, много ми е трудно как да им кажа, че този образ, който си създали за себе си, той не е реален и не е реалистичен. Тоест те не могат да видят себе си. Аз това разбрах, че хората директно, ако кажеш, повечето хора се обиждат и не го приемат правилно. Затова аз им правя това изследване и сами. Много е важно да ви накараме сами да стигате до нещата. Това е работата на човека, който наистина работи правилно с другите. Трябва вие сами да си го видите, а не аз да ви го казвам. Защото аз като ви го казвам, вие имате съмнения, вие използвате вашия опит, всичко и нали сте убедени, че сте правилни. Това е напълно естествено в човешката психология. Така че ето по този начин аз като покажа и тя като сама види и казва, верно, винаги е смях. Жените винаги се смеят, жените реагират, аз това разбрах, жените реагират много по-леко, жените се борят много повече.
и с други мъже говоря, които ръководят. Те сега последно говори в Пулса с един треньор по зумба. Той редовно има между 30 и 50 жени, нали? Каза редовно. Говорих с тях, напълно отчаяни са от мъжете, говорим за много така готини и поддържани жени, нали? И сега всяка си има своите особености, нали? Нормално, естествено, но като цяло виждам много повече воля, много повече желание, упорити. Въобще в много неща искат винаги да изглеждат добре, стараят се, развиват се до някаква степен, нали? Четат, нали? Пътуват, правят нещо, нали? Но аз така казвам, на всички вас обаче ви липсва едно основно качество. Като ви погледна, нито една жена няма магнетизъм, не ме привличате. Нямате вътрешността, както едно време било. Знаете, че в далечното минало, когато той не говори за вас само. Не, аз той говоря казва, за... някакъв момиче да си помисли. Не, те са интелигентни. Вие сте, да. Идеята е това просто, искам да кажа, че ако не работите наистина върху вашата женска енергия, да може да го изучите, да има мекота, като просто аз като погледна една жена и веднага знам всичките проблеми. Просто не знам, за секунди мога да й кажа. Ето сега една жена, въобще не я познах, не знаех, само я погледнах, заговорих и не казах, аз се занимавам с личностно развитие, сексуална култура, така. И казвам, викам, да знаете, че имате проблем с характера. Тя каза, как го видяхте това, нали? Викам, просто го виждам. Викам, я ми кажете колко ви е най-дългата връзка и на колко години сте. И тя ми каза, примерно на 43, най-много 2 години и нещо. Край. Тя доказа. Вика, абсолютно истина. Много години се боря, нали? Не знам точно какво да направя. Аз викам, какво означава боря се? Какво правите? Когато, значи, боря се, а не знам какво да направя. Това звучи, нали, много смешно, когато... Малко стил Дон Кихот. Да, просто трябва наистина план, цел, писане. Значи номер 1 е писане. Всички хора при мен пишат, защото им си говорим празни приказки. Истинската промяна изисква усилия, за да може наистина да се трансформирате и да получите това, което искате вътрешно. Това е много важно. И така. Да, абсолютно съм съгласна. Малко бях на рязки, обаче аз съм по същия начин. Има моменти, в които... И тук с това, което говорим, ето тук връщаме към Сигма. Щом ти си избрал да работиш, примерно с мен, с мастера, да имаш дори приятелка, която да ти дава съвети, бъди Сигма и си дай сметка, че този човек не те критикува, той наистина се опитва да ти помогне. Да. А пък ако той вече не ти помага, тогава нали замисли с какво правя с него, защото той е в моя кръг. Аз преди много години много се дразна и да чувам, аз съм била много в алфа режим, аз съм права, аз съм велика. Майка ми, когато ми е казвала, слушай ме, каквото ти кажа, аз съм човека, който най-много те обича от всички на света, очевидно, аз ти майка, никога няма да ти направя критика без основание. И колкото повече аз се научих като, нали, вече и като майка, аз да се вслушвам в моята майка, в критиката, която тя отправя към мен, много по-леко живея. И тук не говорим да слушаш другите, а наистина да се вслушваш, когато някой от душа, от сърце ти направи някаква критика, направи ти някаква бележка, айде няма да е критика, някаква забележка ти прави, слушай се. Значи той човек със сигурност го прави с цялата си любов. Да, и не говоря за моменти, в които той примерно е фрустриран, наранен и нещо си коректира. Говорим за моменти, в които критиката е през любовта и през сърцето с цел да се помогне. Точно. Женската енергия. Защо толкова жени вече нямат, не просто женска, нямат никаква енергия. И аз ще го кажа, надявам се никой да не ми се... да не е много остро това, което ще кажа, но често жените идват и ми казват, нямам енергия да стана да изляза на среща, нямам енергия да отида на работа, тук ме мързи, еди какво си сега, направо не ми се излиза до вечера. И аз казвам, да, обаче ти нямаш партньор. Ти ако от сега нямаш енергия, утре като имаш партньор, как ще извадиш тази енергия на него да му дадеш? Ти от сега нямаш, бидейки сама, пък тогава. И съответно той няма и как да дойде. Много често съм забелязала, и ще те ви дам, даже и лични примери, тук съм си, ще ви споделя. Нямате енергия, защото сте безхаберни към своите собствени избори. Какво означава да бъда безхаберен? Когато ти дадеш оговорка на себе си, било то вътрешна, дори да не я изричаш на глас, дори да не я споделяш, казваш си, от утре аз започвам режим, ама този път наистина почвам режим, ще ставам сутрин по-рано, ще правя примерно 5 минути гимнастика, или от утре примерно правя някакъв курс, или от утре започвам да излизам по срещи, от утре почвам да си чиста и не се става другия ден и ти си кажеш, сега тук ме викнаха, сега тук някакви обстоятелства, няма да го правя, ще слушам сърцето си, днеска не е това за моето, ще ми причини дискомфорт. И това са ни малки примери. Всеки път, когато вие проявявате безхаберие към своята лична уговорка вътре в себе си и не я спазите, тогава Вселената ви го връща, като ви взима от енергията.
А какво говорим за кардинални неща? Кардинални. Когато ти, да речем, имаш някаква... Примерно, давам пример. Аз Таряшов имаме оговорка утре да направим в 9 часа лайв на някаква тема, която е супер жизненно важна за него. И аз му казвам, добре, утре ще дойда, задължително ще направим лайв, всичко е точно. И му казвам, виж, тук ми се обади една приятелка, ще ходим да пием за нейния рожден ден. Да, на него няма да му пречи, той нито ще се разсърди, ще си направи лайфа човека, обаче аз предавам себе си на първо място, не толкова него. И аз проявявам безхаберие към това, което аз съм дала като оговорка и не я спазвам. Разбира се, че тогава ще ми дръпне Вселената. Било то ще ми паднат гледания, било то някой ще се откаже. Не говорим, когато има чрезвичайно събитие, нещо. Да, говорим за тези неща или ти убеждаваш, и съм толкова много жени забелязвам, които са в псевдоженската енергия, колко съм женствена мила, а колко безотговорна. Казва нещо, не го прави. И не си мислете, че дадената дума е само мъжко качество. Не, това си точно сигма качество. Това е изобщо тази унисон енергия, в която ти стоиш за думите си и в оговорката със себе си. И Вселената винаги ще ти върне за твоите оправдания, за твоето безхаберие, като ти взима от енергията и ти изчерпва. Затова, момичета, като сте казали утре, почвам да правя това. Да речем, примерно днеска сте си казали, включвам се в курса и се включваш и седиш там, а не, сега няма го гледам курса, защото ще го оставя утре, докато си глада дрехите и си простирам, ще си го пусна да слушам. Това е пак елементарен пример. А когато става вече дума и за кардиналните неща, още повече си се изчерпвате и накрая се чуете защо сте толкова изпразнени от енергия. Ще ви дам един личен пример, който той е доста смешен между другото, обаче пък е абсолютно реален. Какво се случва? Преди много години, била съм примерно 16-17 годиш, айде 18. И си спомням, че ядях на стола в къщи на дивана, ядях една мандарина и толкова много ме мързеше да стана да си изхвърля костилките от мандарината, че ще ги забуча в саксията до мен. Толкова много ме мързеше, нали, барабар с кората. Да. Както и да е. И съм го оставила там, нали, мързелана и си тръгвам. Тя майка ми се викаше по мен, ти си гати мързеланата, след нещо, вече съм го преодоляла, слава Богу, след толкова години. И покълва една хубава мандарина, покълва след примерно 2-3-4 месеца. Ама казвам ви, тръгва една хубава мандарина в саксията и аз викам, ето безделието не ражда пороци, ражда творческа енергия. Разбира се, тогава си мисля аз. Какво се случва? Тогава майка ми взе това цвете, пресъди го и ми каза, ето сега поне като нещо си направя, поне си го гледай. И аз викам, добре, ще си го гледам. Оставих го един път, втори път, то си растеше, докато в един момент не стана наистина много красиво дърво. Ама като ви казвам истинска мандарина, и аз направо викам, сега ще я гледам. Сега ще я гледам, наистина ще си я поддържам. В момента, в който аз реших да го направя това нещо, след няколко седмици, буквално растението ми хвана някаква болест и умря. В смисъл стана цялото лепкаво, гадно, отвратително, с какво ли се опитах да го лекувам и просто умря. И това е един пример за това, че когато да знам, че е много елементарен, но наистина ми беше много гадно. Така казвам, наистина беше гадно, защото бях много време и исках да направя. Обаче вече Вселената е видяла, да, ти беше безхаберен, ти беше безотговорен, даде ти се нещо естествено, както се казва птичето, когато се веднъж на рамото. И ти после го изпускаш без значение колко усилия полагаш. Затова вие трябва да сте от началото, от точка А до точка Я постоянни във вашите решения. И когато вие лека по лека постигате от малките до големите цели, вие винаги ще имате енергия за още и за още. И си поставите хубави женски цели. Цели, които са рационални. Поставайте си дори целите, когато казваме баланса между ума и сексуалната енергия. Сложете си цел всеки ден, бидейки дори сама без партньор, аз ще имам оргазъм. Всяка вечер, преди да заспя, аз ще си получавам оргазъм. Защо не? Това са, ти когато си станал, познаваш себе си, това са не повече от 5 минути. И ти пак имаш енергия. Това е само един, пак казвам, елементарен пример, който не е релевантен за всяка една ситуация в живота. Но когато ние не сме отговорни към себе си, тогава да не се чудим защо не ни се случват нещата и защо сме изчерпани. Ние сами сме се изчерпали. Абсолютно. Неумението да се работи с личната енергия, това е голям проблем.
Голям проблем наистина. Хората не осъзнават. Значи това, че ходим на работа, че изкараме пари, че имаме някакви ангажименти, няма нищо общо с вас вътре. Разберете го. Ако искате да проучите малко по-подробно, Джон Кейхла, ако го знаете, Силата на подсъзнанието, има много интересни неща. Човека го обяснил уникално, много е просто, честно, защото гласа на истината е винаги прост. Ако някой ви говори сложно, значи той ви манипулира и ви лъже. Разликата между мен, нали, аз и Марти и останалите много хора, които са насам натам, когато се използват много думи, сложни, чуждици и трикчета, просто искат да ви омаят, но не искат да ви дадат истината. Гласа на истината е прост. Запомнете го това наистина. Трябва да усещате човека със сърцето и с душата си и да чувствате, че този човек наистина иска да ви помогне, а не просто да ви манипулира ума. Това е много важно да се знае. И всъщност истината е във вас самите. Няма кой да ви даде отвънка нищо. Даже нито мъж може да даде нещо на жената или жената на мъжа. Преди сами вие да сте се събудили, никога няма да изпитате радост. Примерно, друг пример, Ошото това каза, той това каза, или Ошо, както всеки поставя различно ударението, че всъщност мъжете и жените в днешното време са просяци. Постоянно един иска от другия, постоянно търси и чака. Това е голям проблем. Затова аз казвам, моята система идва точно на място. Аз съм започнал 15 годишен, всичко съм си правил сам, създавал съм си, имал случаи, когато съм чел и по 14 часа анализи, с страшно много хора, времето ми не е минало на празно и съм дълбок и съм създал нещо смислено. И нали дойде ето времето в годините, когато вече казах, че ще обучавам хора, защото смятам, че положението е трагично в България. Нали, и просто искам действително да помогна на хората да се събудат вътрешно, най-вече, защото навсякъде се тръби, примерно, обичай себе си. Но хората реално никога не са разбрали какво означава да обичаш себе си. Да обичаш себе си всъщност означава да си обръщаш внимание на първо място. Да имаш време за себе си. Трябва да пишеш, да си изнасяш мислите, нали. Жените си имали там дневник, силикон някога в детството, нали. След това всичко е фърлено, вече са затормозени, работа от проблеми от деца. Не, това не пречи пак. Аз с всички клиенти ги карам да пишат. Всяка вечер преди лягане 20 минути да си запишат деня. Ето го подсъзнанието. Тоест тия неща, които в повечето случаи хората акумулират подсъзнателно. Защото ние всичко, когато се намираме в дадена среда, в магазина, навсякъде, в залата, навсякъде, ние акумулираме информация постоянно. Но ние не го разбираме. Това и предопределя и нашето поведение. Но ние сме ръководени, защото ние не осъзнаваме какво се случва в подсъзнанието. За да почнеш да свикваш да се свърза с твоето подсъзнание и да го четеш какво се съдържа склада на твоята най-дълбока същност в душата ти, ти трябва да се съсредоточиш върху себе си наистина. Трябва да отделиш време. 5 минути давам на всички хора медитация. Не искам да им отнемам повече време. Защото не в многото време е резултата. В малкото, но в постоянството. Винаги постоянството и волята помагат много повече от многото. Много хора тръгват така, няма проблем, мастер, аз ще ги правя 20 минути, половин час, 1 час. Да. Изхвърлят се. Да, в действителност има хора, които издържат примерно 3 месеца и 4 могат да издържат и полагат много сериозно усилия. Но в един момент те се изтощават. Тяхната воля секва. Много добра книга на доктор Кели Макгонигъл. Може да си я запишете. Наистина, ако имате време да я прочетете. Нали, докторка в Станфордския университет, изследвания научни, доказано, уникално за волята. Самоконтролът се казва, нали? Не подсъзнанието, а съзнанието може всичко. Аз много често дам на хора. Гарантирам ви, че много неща ще ви просветнат наистина и ще разберете много за себе си. Но просто това, разчитайте най-много на себе си, най-много искайте да се променяте и да бъдете все по-самостоятелни. За съжаление, времето, в което живееме, така наречената желязна епоха, е наистина много лошо нещо, даже най-тежкото бих казал. Много са самотни хората, нали, нещастни, дезориентирани, не разбират нищо, себе си дори не познават. И за това, нали, ние с Марти и още други хора, които се опитват, нали, чисто сърдечно, нали, да кажа, искаме да помогнем, не е фикс идеята, пари и такива неща, никога това не е било целта. Идеята е да се помогне на хората в действителност. Повярвайте ми, това е много сложно, защото трябва да дадеш много от себе си. По всякакъв начин. Особено в България. Защото това е крайно непонятно още за България. Хората не са научени да полагат усилия, не познават, не разделят вътрешния от външния свят. Това, което ви казах при Кехла. Вие трябва да се учите да го правите това нещо. Да разделяте кое е наистина към вашето същество важно и кое ви принуждава матрицата да го правите. Повярвайте ми, колкото и хора да съм питал, почти никой не иска да ходи на работа. Но нали, всеки трябва да ходи, защото трябва да ядеш. Нали? Няма как.
нали, примерно, и трябва да си платиш бензина или там сметките и така нататък. Тоест много хора са принудени да правят разни неща. Единици са тези, които си позволяват да правят това, което искат. Нали? Но всъщност то коства много от самия индивид, казвам ви го от личен опит, много коства, но това е, няма друго. Или правиш това, което искаш и даваш много от себе си, или следваш системата и нямаш проблем там, нали? Но пък никога не си удовлетворен. Никога. Защото винаги си учил много, дал си много и ти предлагат някаква заплата, която ти не можеш да живееш така, както ти говорят навсякъде. Нали? Богато, луксозно, да пътуваш насам-натам. Да, ти мога правиш, но винаги ще гледаш някакви такива, нали, по-евтини варианти, все нещо ограничения, все нещо става. Да, няма да ти е широко около врата. То няма нищо общо, дай Боже всички, но въпросът е ти да имаш до толкова, доколкото парите да ти дават свобода, да си щастлив, а не да си, това, което казвам преди малко, мегаломан, да си меркантилен. Точно. И точно за наръчника за любовта към себе си да обобщим, когато ти станеш себе си, ама истински себе си, трябва да бъдеш готов, че ще загубиш доста хора покрай теб. Като казвам доста, наистина доста. Защото когато всеки един от нас покаже истинското си лице, не това, което е скритото, ще има доста хора, които ще се почувстват изпържени, в кавички, от вас. И когато казват, той не беше такъв или тя не беше такава, какво се случи? Този човек наистина му е писнало в един момент. Наистина е стигнал предела на това да стоя на бърнаут, да стоя зад социалната ми мантия, маска, която си слагам и сега аз ще бъда мен. И аз ще казвам какво мисля, какво чувствам. И много хора тогава няма да им е окей и ще кажат, че вие сте били егоисти и лицемерни. Не, вие не сте били егоисти, не сте били лицемерни, просто сте се страхували да се обикнете. А когато вие се обикнете, на доста хора няма да им бъде изгодно и няма да им бъде окей. И когато вие виждате, че не им е изгодно и не им е окей, вие пак влизате обратно в матрицата. Това е, че малко е като пинг-понг ли беше това, дето се разтяга топчето, да. Абсолютно. Не йо-йо. Това е йо-йо ефект, да. Точно с как йо-йо ефект, както и с диетите. Отслабвам и после отново се напълвам с това, което ми се дава отвън. Точно така. Наистина е много важно просто да се обърне внимание, това трябва също да го запомните. Просто запишете си го, ако трябва. Лично време за мен. Това е много важно. И много хора не го правят. И се претоварват наистина в нещо. Защото сега, примерно, когато се отдадете изцяло на работния процес, това не е за вас. Повярвайте ми, вие просто сте принудени, защото трябва да ядете. Иначе вас работата, честно ви кажа, не ви интересува. Както и да ви звучи. И сега ще видите наскоро какви трансформации ще се получат, какво ще стане до 2025-та, колко неща ще се променят. И ние го виждаме вече, технологиите навлизат. Ето аз вече влизам в пулса на Булевард България за пръв път. Вече ти се сканира на лицето. Преди изоставяхме много с тия работи. Лека по лека виждам как се изменят нещата. Виждам, примерно, революцията, как в България не се приема, защото тук има една политика, други неща. Но всичко започва да навлиза и света ще стане коренно различен. Така че наистина, колкото по-бързо станете самостоятелни и независими, първо вътрешно, за да може да издържите на външните трансформации. Защото те ще са, освен икономически, здравни и така нататък, ще бъдат и много дълбоко енергийно, психически. Тоест, вие трябва наистина да се балансирате много добре, за да може да претърпите промяната. Нали, някои говорят за определени чистоти, които трябва да притежавате, колко си херца. Нали, това сега трябва да се задълбочите малко към йога, енергетика и така и практики, за да може да ги разберете наистина в дълбочина. Но просто една наистина медитация по 5 минути чисто практически. Всяка вечер преди лягане. Не искам друго време да отделят хората. Преди лягане. Няма кой да ме убеди, че преди лягане са 5 минути да ще заспиш по-рано или по-късно, не можеш да го изпълниш. Или дори може да си това, което пък аз давам като практика, освен медитация, когато ние сме между будното състояние и дълбокия сън, това е тета състоянието, често
не знам, при мен лично се случва малко преди да ми звънне алармата или малко преди да се събудите сутрин, т.е. вие си усещате, че ви искате да се събудите, още ви се спи, тогава също е това точно тета честотата, тогава може наистина да си 5-10 минути да си отделите в визуализация, в манифестация на това, което искате да бъде в вашия живот. Тая чистота, тета енергия е наистина много, много мощна, поне аз лично я използвам. Всичко, което съм си манифестирала в съзнанието по време на дълбокия сън и събуждането, абсолютно всичко 100% при мен е ставало. Но това вече е по-трудно. Ама работиш за него? Работя. Ежедневно работя. манифестираш. Няма ден. Заклявам се. Абсолютно се заклявам. Няма ден, няма нощ, когато аз да си легна на възглавницата и аз да не изманифестирам дадена мечта. Може да е, как днеска, примерно вчера си лягах и си представях днес как курсът ще бъде плавен, ще бъде хубав. И той си е така, аз поне така си го чувствам, съм си спокойна. До вечера ще легна, защото утре пък имам други ангажименти и така си манифестирам, даже си ги украсявам, дори си ги правя вълшебни, дори някой път си манифестирам някакви неща, които са абсолютно сюрреалистични, никога няма да се случат. Но мен това ме кара да си успокоявам ума. Може да си представяте, че сте принцеси, дракони, ако искате, представяте си, че сте президент, как правите промени в света. Никой няма, вие в мисълта ви и мечтите и въображението няма ограничения, но трябва да се прави ежедневно, дори да изкачате от реалността. Тоест, вие трябва да изкачате от тази реалност, която за да може да спазите. Както казва Мастер Яшов, много скоро настъпват промени, просто ще бъде като една прахосмукачка, ние като едни мравки и само тези, които са най-енергийно силните, ще се спасят, другите ще бъдат изсмукани. И трансформацията започва от сега. Наистина, много е важно, аз за това така и по-активно гледам да помогна на хората, защото колкото се може да има повече спасени. Наистина е много важно, защото просто в този свят има определени правила или закони, нали, аз съм говорил много често и в лайфовете за тези вселенски закони, това не са празни думички, това наистина е съдържание, наистина е реално, вашата енергия също е реална. Въпросът е, че никога никой няма да ви научи на това нещо. Вие как да работите със своята енергия, никога няма да ви каже някой кое наистина е стойностно за вас. Аз не си го позволявам също много да го говоря това насам натам, по-скоро в лични консултации или така обучение, което сме направили при с Марти. Защото просто има преса, която не ти позволява и ще претърпиш бамване и всякакви други проблеми, разбирате. Просто не се позволява така на всички масово да им кажеш, нали, примерно, еди какво си, еди що си. Няма как, нали. Такава е играта, за съжаление. Но пък се дава възможност на хората, които са с отворени сърца, както каза Марти, че нали, когато ставаш себе си, все повече, истинския себе си, духовното ти начало, така космическото или както искате го наречете, ти все повече започваш да блестиш по един определен начин, по който нечистите хора със сигурно ще бягат от тебе, гарантирам ви го отличен опит. Само хората с отворени сърца, добри и наистина желаящи да се учат, ще остават. Но предполагам, че никой от вас не би имал проблем да бягат от него злите и лошите хора. Не ви трябва да в животите. Те дори да не са злите или лошите, това ще бъдат непросветени тази. Добре, може. Тези, които пък не са открили любовта към себе си, също ще избягат. Може да си добри хора. Това, че ти си добър човек, не означава, че си добър към себе си. Това са две различни неща. А като не си добър към себе си, е и много на кантар дали можеш да бъдеш толкова и добър с другите. Така, добре, прекрасни. Оставяме ви сега, правим 5 минутки пауза. 10. 10 на минутки, за да отпочинете. И втората част съм подготвила нещо така астрологично да ви хвърля вече в другата, в влиянието чрез гласа спрямо нашия Меркурий, който пък разбира се на вас автоматично трябва да ви говори, че когато вие се научите да общувате, правилно да комуникирате и да влияете чрез гласа ви и комуникацията, ще стигате до сигма състоянието и лека по лека ще излизате от тази парадигма всеобща. Така че ви очакваме след малко, пак по Viber. Пак тук ще се включим след малко. Да. До скоро!